Отворете нова лево назад. Давай. А ти... Айде, давай. Чакай, аз... Добре го. Завърти го сега, те го върти. Атай. Давай. Те. Кой ще го прави да чорна смена? Знаеш, сигурен. Коя ще има, няма му изобре. Той не че постоянно се тече, ама... Това го спира, бе! Я го извънчил. Ще го вземам за вас! Той има някакво тук. Айде завърти го. Иване! Момчета! Господин Мишил, колко е, бе? Момчета! Това е крала. Ще го съграва и не може да върти. Навили го. Не говоря повече. И това е баш